Здравейте, днес ще ви покажа списанието на Monster High. Това е черепче и една веселка и тук може да се защипва. Това е самия портфейл. Ето така се разкопчава и тук може да се сложите пари. Ето така. Това е списанието от Претти Рубека Стин на Friends Camera Action. Ето тук е съдържанието. Това е Бонита Фемур. Ето информация за нея. Тук е как да се справиш с чудовищните си учители. Това е комикс Пижаменото парти. Това е Дали си модно чудовище с Кодин. Това е Лабораторията на Франкенщайн. Това е Сладурска мода за сън. Това е комикс на Дроколора. Това е как да си направим кейс за телефон. А това е милото дневниче на Авиатропър. Ето. Тук са игри. Тук отново са игри. Тук Гуля показа какво си носи в чантата. Тук е конкурса. Разни деца са рисували. А това е наградата за следващия път. Това е шкафчето на Колдин. Това е хороскопа. Под фактор 10 е стрелец. Честито стрелец. И ето тук някаква реклама. И тук е плакат на Бонита. Това е следващия брой. Това беше от клипа. Дано да ви е харесал. Гледайте и другите ми клипове. Харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао!